преди време доктор Тулио Симончини разбуни медицинските среди с революционната си хипотеза за причината и лечението на една от най-коварните болести днес – рака. Той е в България по наша покана и след малко ще научим всичко за неговата теория. Преди това обаче да ви го представим в следващото видео. Италианският лекар доктор Тулио Симончини е специалист в областта на онкологията, диабетологията и метаболитните нарушения. Въпреки че е бил представител на официалната медицина, нейното бесилие в определени случаи и болката на неизлекуваните пациенти го кара да преосмисли професионалния си път и да стане застъпник на алтернативната медицина. Придобива известност твърдението си, че една от най-коварните болести – ракът, всъщност е форма на свръхрастеж на гъбичката кандида албиканс и може да бъде лекуван с различни приложения на сода бикарбонат. Представителите на официалната медицина отхвърлят хипотезата на доктор Симончини поради липсата на изследвания, които да я доказват. Въпреки това, той не спира да търси възможност да доказва своята теория. Пътува из цяла Италия и чужбина за конгреси, конференции и интервюта, за да обяснява твърденията си. Различните видове тумори доктор Симончини в детайли разглежда и в авторската си книга «Ракът е гъбички». Как е стигнал до своята теория и може ли наистина да се противодейства на рака само с сода бикарбонат, ще разберем от самия доктор Тулио Симончини сега на кафе. Ето ни вече на кафе с доктор Симончини. Деница Спирова ще превежда за нас. Здравейте, добре дошъл. Деница, бонжорно, бенвенуто. Grazie, sono contento di essere in Bulgaria perché Много съм доволен да съм тук при вас. Много добре се чувствам тук в България. Ecco perché sono venuto. А за това и дойдох. Какво значи това? Идвали сте и друг път в България, така ли? Харесвате България? Sì, sono stato tante volte in Bulgaria. Много пъти съм бил в България, да. София, Варна, Бургас, Пловдив, Казанлък. Казанлък, точно така. Ми трябва бене кони българи. Добре се чувствам тук и с българите също. За това дойдох. Много сте симпатични. Благодаря ви. Сега обаче ще поговорим за нещо сериозно. Ракът е бич, не бих казала на съвремието, но като че ли днес все повече хора се разболяват от рак. Вие като че ли с теорията си буквално взривявате официалната медицина и заставате срещу всичко, което тя твърди, защото смятате, че причина за рака е свръхрастежа на гъбичката кандида албиканс. Нещо, което официалната медицина не твърди. Как стигнахте до този извод? Защо мислите така? Когато бях по-млад, завършвах университета, разбрах, че псориазисът всъщност е вследствие на една гъбичка и можеше да се лекува с йодена тинктура. In un momento di la psoriasi viene considerata e veniva considerata тази болест, Maria, malattia inguaribile e sconosciuta. Беше една непозната болест и също така беше нелечима. Аз знаех, че това е една гъбичка. Allora, in un momento di disperazione, един момент, труден момент в моя живот на преосмисляме, започнах да мисля и така направих връзката между туморът и тази болест. Започнах да мисля, че всъщност причината е гъбичка и е лечимо. Но аз се изненадах за псориазиса, защото ние сме правили много теми за псориазиса. Всъщност и до днес, като че ли официалната медицина е вдигнала ръце пред псориазиса. Да, знам, така е, защото според официалната медицина не са лечими. Дори и по-семплите инфекции, като вагиналните инфекции. Има жени, които за 30 години имат такива инфекции и ги държат и не ги лекуват. Това е гъбичка, не е бактерия, това не е една микроклетка. Заражда се като клетки, обаче те се обединяват и така започва да има функцията на животно. Затова е много трудно да се третира. В Америка, в различни онкологични департаменти, правиха много изследвания, за да разберат защо
толкова много хора умират от тумори. Però, avendolo considerato e studiato come un batterio, hanno fallito. Но защото според мен те го изучават като бактерия, затова не успяват да намерят. Non hanno capito il problema reale che bisogna gestire. Не са разбрали най-важния проблем, причината. E quindi poi il tumore come se si tratta di un animale. Трябва да разберат, че това е гъбичка и тя трябва да се третира като животно. Questo è il vero problema. Non dobbiamo cambiare la mentalità. Това е главният проблем. Трябва да променим менталитета в мисленето. Deve essere focalizzato su qualcosa che non sia cellulare. Изследванията трябва да бъдат концентрирани върху нещо друго, не върху факта, че това са обикновени клетки. Anche perché se una teoria va avanti da oltre 100 anni. Защото все пак това е една теория, която върви така за повече от 100 години, не е променена. È stata progettata alla fine dell'Ottocento. В края на 19 век са направили тези открития. Не можем да чакаме прекалено много. Това означава, че не е доразвита. È falsa. Тя е грешна. След 100 години, след като след 100 години нямаме никакви резултати, ние трябва да променим нещо. Добре, да, гъбичката няма значение как... Не, може би има значение, разбира се, как ще бъде третирана. Вие казвате като животно, нека е така, но защо тя е в основата на рака? Как решихте, че тя е в основата на рака? Има нещо интересно, което казвате, че всеки тумор отдолу е, във вътрешността си е бял. Да, точно така. Prima sono arrivato col sillogismo dalla psoriasi. Първо тръгнах от теорията за псориазисът. Poi dopo ho capito, ho incominciato a curare le persone con il bicarbonato. След това започнах да лекувам някои хора с бикарбонат, сода бикарбонат. Perché io lavorando nell'università, in un reparto di oncologia pediatrica. Защото работих в университетска болница, в педиатрично отделение. Si era abituati a togliere il мукетто dei bambini con il bicarbonato. И така отстранявахме слуста от устата на децата точно с сода бикарбонат. Ma il мукетто, però è un fungo. Вид гъбичка. Това е при бебетата, млечната гъбичка в бамбините. Но това изчезва от содата, помага за това. И за това започнах да мисля в този смисъл, да използвам бикарбоната за... Un ragazzo nella oncologia pediatrica che era in coma da 15 giorni con una somministrazione di bicarbonato, due somministrazioni nella giornata, si è risvegliato dal coma. Кома от какво? Как така? Кома е... А да знам какво е кома? От какво беше комата, за да повлияе сода бикарбонат? Коза е родовата коста кома? А една локализационе церебрале ди линфома. В мозъка имаше разсейка в мозъка. Però io che ero giovane facevo la scheda, тогава, l'anamnesi, la madre mi disse, io darei qualsiasi cosa. E майка му казваше, аз бих дала всичко, само да мога да говоря с него преди да умре. Anche se so che deve morire vorrei parlarci, perché erano 15 giorni che stava in coma. Той 15 дни беше в кома. Io alle 11:30 gli ho dato la prescrizione di bicarbonato, му предписах сода бикарбонат, soluzioni glucosate, eccetera. Също глюкоза и други... Ripetuta, quando sono tornato alle 7:30 il reparto, il bambino parlava con la madre. Това се повтаряше, после в 7 часа, като се върнах, вече момчето говореше с майка си. Доктор Симончини, само пак да питам. Започнахме от псориазиса, след това стигнахме до млечницата в устата на бебетата. Как възоснова на това? Добре, да, това са гъбички в устата, псориазиса, може би вид гъбички. Как решихте лимфом? Човек изпаднал в кома вследствие на лимфом да лекувате с сода. Защо помислихте, че може да подейства? Sta in coma, come era così convinto che funzionasse? Beh, no, lui non era il primo. Той не беше първият. Io, per esempio, avevo una zia col tumore allo stomaco. Аз имах една моя леля, имаше тумор в стомаха. Che con per bocca in un mese e mezzo. През устата за месец и половина. Era sparito il tumore. Тумор изчезна. Io già avevo avuto altri casi, altre prove. Имах други случаи преди това, други доказателства. Irrigazioni vaginali per un tumore del collo dell'utero, che sono più facili. Vaginali, infekcije също лекувах. Те са по-лесни. In quel momento, nella necessità di aiutare una donna, la madre di un bimbo, в голямото желание да и необходимост да помогна на майката и на момчето, аз предприех това и видях веднага резултата. Тоест, вие вече бяхте сигурен, че в основата на туморите е този свързан
свръхръстеж на кандида албиканс. Разбрах, че най-вероятно и като работещ онколог сте виждали тумора, как това, което ми стана любопитно, е, че всеки тумор вътре е бял, дори отвън да изглежда черен, червен. Това означава ли, че вътре това е една кандида албиканс, капсулирани по някакъв начин? Certo, però quando si incomincia e si ha un intuito, bisogna prendere subito delle prove personali. Когато се започва нещо, трябва винаги да има доказателства. Защото първо интуитивно, но после трябва да имаш доказателства, за да можеш да продължиш. Аз веднага получих тези доказателства. И също така имах това убеждение, че това е гъбичка. Защото имах конкретни резултати от проби преди това. После лека по лека започнах да сравнявам, да построявам a fare poi dopo una ricerca sul colore dentro da fare различни изследвания и на цвета на самите тумори. Да. Ето тук може би виждаме колегите пускаха през цялото време, докато говорим, и такова видео, което може би ни показва, нали, точно това, колеги. Тумор, който при виждаме цвета му, може би е под микроскоп, разбира се, гледан. Видяхме и друг цвят, който след някакво промиване на самия тумор, отдолу се вижда отново белия цвят. Да, въпреки че отгоре изглежда черен. Anche se sembra nero in superficie, dentro è bianco. Anche se sembra nero, poi però nelle immagini delle tomografie è nero. То изглежда черно, но всъщност така е само на снимките или на пръв поглед в изследванията изглежда черно. Però tendenzialmente è sempre bianco. Но винаги е бяло. Spesso può esserci una reazione intorno. Ако е в реакция с околната среда, farlo vedere diverso, ma se non si apre, да окаже един различен цвят. Но ако се отвори, ще се види, че е бяло. Un anno fa, qualche mese fa, io stavo guidando un'operazione in Serbia, a Belgrado. Abbiamo tolto un linfonodo metastatico che era una metastasi di mammella dentro la scella. Quando abbiamo tolto il linfonodo, che era tutto rosso, perché era di sangue, c'era una piccola puntina che fuoriusciva bianca. Io gli ho detto al mio chirurgo, ma lo puoi spremere? Можеш ли да изтискаш тази маса? И като го изтиска, излезе един бял облак вътре. И не беше течно. Оставаше така като лепило. Това беше всъщност в основата на рака. Това беше една гъбичка. Ogni volta che so abbiamo operato il fegato, quando si vede le metastasi che sono nere nella TAC, nella tomografia, quando tesi cui ti vediamo nel video, nella vostra presentazione, se quando lo si opera si vede che è bianco, poi può essere tante volte più o meno colorato per una reazione vascolare, ma sempre intorno. E allora quando si fa l'esame istologico spesso si prende la reazione di difesa che è esterna, non il fungo in sé. Те винаги взимат външната материя, но ако се направи... Се си фа анализи специфика, черканто соли и фунго, ако се направи по-специфично следване, се търси гъбичката. Например, един шведски колега през няколко години направи едно изследване за един тумор на гърда. Нямаше никакъв тип терапия преди това. Той разряза тумора и видя, че вътре имаше гъбички. Това беше тумор. Mi hanno mandato adesso un articolo dall'Università di Roma. Сега ми спрачиха една статия от Университета в Рим. Hanno evidenziato che un ascesso, una massa tumorale al polmone, che però se l'avevano diagnosticata come tumore del polmone, in realtà dentro è un ascesso da Aspergillum. Cioè, ci stanno tanti scienziati, tanti medici, tanti ricercatori che hanno spesso domandato ma come mai c'è sempre questa analogia?
винаги има гъбички в туморите. Добре, това е толкова лесно доказуемо с едно изследване, за каквото говорите и каквито изследвания се правят на туморните образования. Как може тогава официалната медицина да твърди, че рака не е възоснова на гъбичките? La medicina non contesta che ci sia sempre il fungo nei tumori. Според медицината медицината знае и тя, че има гъбички при тумора. No, il problema è l'interpretazione che è sbagliata. Че те го интерпретират по различен начин. La medicina convenzionale, l'oncologia dicono, официалната медицина казва, има тумор, la persona si indebolisce, тогава човек се отслабва, и система отслабва, и затова се появяват гъбичките. Io dico, no. Аз казвам, не. Viene il fungo, първо идва гъбичката, invade la persona, която атакува човека, и затова човекът отслабва, имунната му система отслабва, и затова allora, la medicina, се разболява. La tesi della medicina convenzionale perché dice c'è il tumore. Официалната медицина според мен има по-малко доводи, защото те не знаят какво точно е тумора. Няма логическа връзка. Quindi che dice viene dopo il tumore, che cos'è il tumore non lo so. Какво е точно тумора не знаят. Non ha senso logico a livello scientifico. Dobbiamo capire che cos'è il tumore. Трябва да разберем какво точно е тумора. Добре, обяснете ми вие как се стига до рак. В организма на всеки от нас може би има гъбички, кандида албиканс. Кога започва този свръхрастеж? Какво се случва, когато започва? Как се стига до раково образование? Защо в конкретен орган? Allora, il tumore che il fungo che sta sempre dentro l'organismo. Гъбичките винаги са в организма, но това е едно грешно твърдение. Non ci deve essere. Не трябва да има гъбички в организма. Un assassino non può dormire dentro una casa di persone. Един убиец, да кажем, не може да спи в къщата, от която краде. Che poi ci sia una contaminazione totale. Questo può essere accettabile. Може да има заразяване, ma è contaminazione, come това е заразяване. Не трябва да бъде така. Sud America, както да, да кажем, c'era sempre. Както no, да кажем, сифилисът в някои страни казват, имаше го винаги тази епидемия. Да. Не, така, не трябва да го има. Quindi, non ci deve essere. Не трябва да има инфекция. Проблемът е, че има едно масово заразяване в света. От кандидоза, да кажем, вагиналните кандидози. Псориази. Псориази. So, per esempio, in Giappone, 15 milioni di persone hanno il piede d'atleta. Човека имат проблеми с гъбички по краката. Това обаче е малко... Казват, че това е нещо нормално, защото е разпространено, но не трябва да е така. Как се... La si ingerisce. Si respira, si tocca. Гъбичките могат да се ги придобим по много начини, от допир, от приема нещо през устата. Per esempio, nel tratto intestinale, la candida passa e va. Ако човекът е добре имунно, гъбичката просто може да премине. Например, от различни органи, да кажем, ако нямаш вагинални проблеми, гъбичката не атакува. Обаче, ако има някакви проблеми, ето всъщност това е от ваша презентация. Ако искате да станем да ми обясните точно как атакуват, как се срива имунитета, какво се случва, за да има този превес и този... Ето тук, ако искате. И този растеж на гъбичката. Какво става? Allora, questa è che succede che il fungo per una attacca l'epitelio. Гъбичката атакува, атака un epitelio della vagina. Атакува, да кажем, част от масата. Тук има реакция на защита. Lo espunge e lo manda via. И така тези клетки, които са защитават организма, il fungo può rimanere superficiale. Така те карат гъбичката да изчезне. Така гъбичката може да остане повърхностна. Se per altri motivi questo fungo, poi per l'assunzione di farmaci, per i processi psicologici, questo riesce ad andare dentro, може да навлезе навътре, няма достатъчно защита. Non può essere più espunto, l'organismo gli fa la massa intorno. Тогава организмът създава една маса и това е туморът, защитната маса. Аха, който какво капсулира тази колония от гъбички ли? Тази защитна. Брава, брава. Се il fungo, per esempio, va dentro il fegato. Ако гъбичката влезе в черния дроб, защитата е от клетките на черния дроб. Ако отиде в костите, защита идва от клетките на ogni configurazione istologica
È la difesa. Всъщност това е защитата на клетките на организма. Мотивът е винаги един същ. Това е гъбичката за всеки тумор. Добре, как се стига до метастази? И метастазите отново ли са... Метастази е у фунго. Метастази, това са гъбичка. Ad essere più potente della difesa e tramite il sistema linfatico e i vasi va in altri organi. Фактически поради някаква причина част от клетките на тази маса влизат в други органи. Мигрират един вид в други органи. Per esempio, quando si fa un'operazione... Например, когато се прави операция... Se non si mette il bicarbonato... Ако не се сложи сода бикарбонат... Dove c'è il si taglia? Там, където се... Реже, zero. Няма защита. E allora può cominciare a organizzarsi il fungo come recidiva locale. Могат от това локално състояние да преминат в други. Attraverso i vasi o la linfa in altri punti e cominciano a fare altre colonie. И там събират нова колония, т.е. формират нова маса. La metastasi sono nuove colonie fungine. Метастазите са нови колонии на гъбички. E le nuove difese, i nuovi tumori sono новите тумори. Са сумата от тази маса, която образува защита против масата гъбички. Това са такива... Е un infezione. От маса от... Това е една инфекция. Allora, tutta la ricerca sulle cellule è completamente vana. Т.е. не са правилни изследванията до момента. La storia delle cellule bisogna finirla. Трябва да се приключи с историята на клетките. Не говорим за клетки повече. Dopo più di 100 anni diventa una presa in giro. След 100 години вече ние се чувстваме малко като подигравка го чувстваме. Possiamo sondare quello che vogliamo. Possiamo capire quello che vogliamo. Ma la storia della cellula che si impazzisce è finita. Но трябва да оставим на страна историята на клетките. Колко трябва да чакаме още? Специално вие не чакате, защото нека се върнем обратно да ми разказвате нова теория, ново разбиране за причината за рака. Съответно, няма как да приемете старото лечение на официалната медицина. Търсите нов вид лечение. И така, как стигате до сода бикарбонат? Като лекар, разбрах, решавате, че гъбичката е в основата на рака, на туморите, но има много противогъбични препарати. Защо сода бикарбонат? Perché i trattamenti antifungini convenzionali sono concepiti come sul modello di dare degli antibiotici contro i batteri. Quando c'è una polmonite, un'infezione batterica, gli elementi sono tutti separati e una iniezione di penicillina può uccidere tutti. Quando c'è un animale. Но когато имаме един вид животно. E tu dai un antifungino? И ти даваш едно противогъбично. Inevitabilmente quelli si adattano perché non li puoi prendere tutti, stanno tutti. Просто свиква с този препарат. Non puoi penetrarli. Защото не можеш да проникнеш в тази маса. Io ho fatto una conferenza ultimamente a Los Angeles. Направих една конференция в Лос Анджелес. Qualche settimana fa. E ho presentato cos'è un tumore. Там направих на презентация върху това какво е туморът. E ho detto, è difficile parlare di un soggetto, di un argomento quando non si conosce il soggetto. Aristotele dice questo. Allora io ho detto, cos'è un tumore? Io ho messo, nelle ansie intestinali ci ho messo un topo. Senza orecchie e senza coda. È un topo. Noi dobbiamo trattare il tumore in termini di animali, non di cellule. Trябва да третираме тумора като едно животно, не като клетки. Quindi l'antifungino non ucciderà mai un topo. Тези противогъбични препарати няма как да убият това животно, да кажем тази мишка в случая. Sono masse, non ci si riesce. Не може, не става. Il bicarbonato riesce a sgregarlo. Да го разгради по някакъв начин. Защо содата може? Perché il bicarbonato lo può fare? Perché è un antifungino potente. Come si distrugge in 4 giorni il buchetto, si può distruggere in 4 giorni un tumore, in 5 giorni. Както с примера с малките деца, които ви казах, така може да стане при големите хора за броени дни. Io sono stata qui a Istanbul, che mi ha chiamato un politico con un suo amico, e mi guardavano tutti come un cane rognoso, i professori, eccetera. Dopo un giorno mi guardavano come Allah, perché in un giorno un tumore di 6-7 cm era diventato un centimetro col coloscopio. Cioè, tante volte, per esempio nei cancri della vescica, dove ci si può arrivare col catetere, io ho salvato tanta gente che doveva togliere la vescica.
Много хора ги спасих. За два месеца. Защо сложих катетер с сода бикарбонат и така содата разгражда туморът. Ако може локално да се, ако може локално да се достигне до тумора, тя е като содата, е като гореща вода върху лед. Така действа. Това е моят инструмент, но за бъдеще, когато направят подходящите изследвания, тумора ще може да се излекува в период за една седмица. Две капчета, две инжекции. Не знам дали си спомняте историята с туберкулозата. Тогава беше същото. Правиха същите разговори. Докато не се откри диетата, средата, различните причини. Не знаеха нищо. Сега е по същия начин. Третират болестта. Това по-различно е, защото ракът е много по-потентна болест. Само на нещо, което ставаме свидетели, все повече хора заболяват от рак. Ако се направи, то има статистика, разбира се, правена и за различните видове рак отделно, но общо, преди 20, преди 15, преди 10 години, днес все повече хора боледуват от рак. Какво значи това? Масово разпространение на кандида албиканс в организма ли или? И защо? Perché c'è una contaminazione mondiale che viene. Защото има много голямо, все по-голямо заразяване в света, което обаче не се обръща достатъчно внимание на това. Esistono le concause che favoriscono il timore sono aumentate. Guardiamo per esempio за заразяването са по-големи. I farmaci indeboliscono l'organismo. Да кажем, всички лекарства, които ни продават, тези лекарства намаляват имунитета на организма. Така гъбичките по-лесно атакуват организма. Questa è la linea di vendita dei farmaci gli ultimi 60 anni. За последните 60 години това е линията на, за продаване на лекарства от фармацевтичните компании. И така се увеличават болестите, защото гъбичката атакува повече по-слабите организми. Началото на 19 век сега много повече хора боледуват. Има една серия от фактори. Проблемът е да разберем коя е причината, защото иначе няма смисъл да говорим. Какви са тези терапии? Защо нямат такава точка на инициална точка тези всички терапии? Аз съм следвам логиката. Да кажем, бях в Мадрид за една конференция. Там ми казаха, ти всъщност не си алтернативен медик, ти всъщност си традиционен медик, но не си припознат. Pure se semplice, è allopatia, medicina convenzionale. Io non faccio i misteri. Аз не взимам от нищото, не си измислям нещата, просто аз се основавам на научни фактори. Barry Marshall, che aveva scoperto l'inibitor per la lucera gastrica, l'hanno radiato 10 anni e gli hanno dato premio Nobel. Революционен метод за лекуване беше в началото отхвърлен от медицината. Капито? Симончини, аз не съм медик и слушам за вашата теория, за която съм чела и знам. И наистина съм изумена и ме заболява сърцето, ако се оказва, че това е истината за рака и тя е толкова лесна за лекуване болест, при мисълта колко хора умират и колко лични трагедии има днес в резултат на болест, която може да се лекува, ако това е истината толкова лесно. Окей, папе, prima di tutto però le cose semplici sono semplici quando le si scoprono. Semplici neща са, обаче трябва да бъдат открити. Un professore universitario che mi chiamava mi diceva hai fatto la rivoluzione mondiale. Един университетски преподавател медик ми каза, че съм направил световна революция с това. Rispondere umilmente una teoria semplice. Това е една семпла теория. Mi ha risposto non ти nascondere. Но той каза, не дей да се криеш. Le teorie semplici le fanno le menti complesse. Най-лесните теории се откриват от доста сложни умове. Quando ci si arriva e dopo diventa semplice. Защото вече като се открие веднъж, тогава не се вижда лесно. Bisogna capirle le cose. Преди това трябва да разберем какво. E poi la storia del bicarbonato, историята на содата може да изглежда много лесно, но всъщност това е една логическа връзка. Аз съм достигнал, защото това е едно противогъбично. Non è vero che il bicarbonato poi sia un'idea così
negrina come vogliono far vedere. Не е вярно, че тутте ли ricerche avanzate sull'oncologia parlano di antiacidi. Se leva sulle riviste scientifiche online e scrive bicarbonate e tumori, vede quanti cominciano a dire a livello ufficiale che funziona. Започват да казват, че работи всъщност този метод. Чакайте, много ще ми разказвате за този метод. Да, простичка теория, но най-простите теории днес знаем със сигурност, че Земята е кръгла, но едно време не е било толкова лесно. И добре, че нямаме клади днес, защото не знам за вашата теория какво щеше да се случи. Така, нека видим сега първият ви пациент и след това ще продължим да си говорим. Mi sembra di parlare con una persona molto fortunata, mi sembra di capire. Аз съм истински късметлия, благодарение на Господ и на доктор Симончини. Той ми предложи неговата терапия и благодаря на Бог, че се съгласих да я изпробвам. Отне ми само около 8-9 месеца, за да се излекувам напълно от рака на дробовете ми. Това е, което ми казаха лекарите след терапията, че ракът вече го няма. Звучи невероятно, но е факт. Така се получи при мен. При откриването на рака, докторите ми казаха, че ми остават само 6-7 месеца живот. Започнах да спазвам терапията на доктор Симончини, само нея и не съм я съчетавал с паралелно лечение. Разбира се, когато имах симптоми на грип или друго простудно заболяване, например, се консултирах и с други доктори, но само относно конкретния вирус. Относно лечението на рака, спазвах единствено и само терапията на доктор Симончини. И така, това е пациент, на който лекарите са давали само няколко месеца живот. Да, той имаше тумор на белите дробове и метастази също така. Неговата съпруга ми каза, не искам той да умре. E io le ho detto, se vuole tentare deve uscire. Io stavo all'Istituto Regina Elena di Roma, che è l'istituto principale d'Italia. Тогава бях в института Regina Elena в Рим, там работих. Ами ако се провалите, ако не е истина, аз бях сигурен. Аз вече знаех. Che se faceva le chemio, moriva prima. Аз знаех, че той прави химиотерапия, ще умре. Така поне можехме да пробваме. Perché io facevo le chemioterapie quando stavo in oncologia. Аз правих химиотерапията, когато работи в онкологията, вижда как всички умират. Почти всички. Тези, които не умираха, да кажем, които имаха някои съмнения в туморите, да кажем в левкемията, но статистиката, официалната статистика е тази, че истинските тумори в мозъка, костите, панкреас, черния дроб, всъщност е нула, не се спасява никой. И така ние казахме... Каква схема предприехте при Генаро? Как го лекувахте? Фато Зан Генаро. Ха фато солуциони ендовенозе ди содио бикарбонато. Ендовенозни инжекции с содио бикарбонат, 5%-ови. Той направи няколко цикъла. L'ha fatto meno di un anno. За по-малко от година. Però alla fine si è guarito, è rimasta solamente una cicatrice. Накрая успяхме, остана само един белек. Това интервю... Dopo 23 anni, 24 anni che l'avevo curato. Го направих 23 години след като го излекувах. Io ci ho parlato con lui. Аз говорих с него. Gli hanno fatto intervista per telefono. Направиха това интервю по телефона. Ancora lo mi chiama ogni tanto. Сега също се чувам. Тъй като ще пуснем и видеа с други ваши пациенти, какво казват колегите ви, които преди това са преглеждали тези хора, които са им дали много малко време живот след това? Guardi, io sono molto dispiaciuto dal sistema medico. Sono molto disturbato dal sistema medico, purtroppo. I medici, la maggior parte degli oncologi si ribellano alla novità, ma è stato sempre così in medicina. Che cosa dicono? Adesso io ho mandato, è andato un video in Russia in cui un paziente con metastasi epatiche da Russia, e tumore pancreatico si è guarito facendo il mio trattamento da solo. Той казва, че сам, като е използвал метода ми, сам се излекувал, аз не го познавам. В Русия се говори много за това и също така направиха интервю на главният онколог.
онколог и той казва, може би това е грешно, може би беше грешна диагнозата. Много пъти се защитават, като казват, че диагнозата не е била вяра. Или казват, че тези хора, които се показват в телевизията, по интервюта са мои приятели, защото няма вяра. А имате ли някаква собствена статистика на пациентите ви, които сте излекували? Не официална моята статистика, не ми позволиха да направя официална статистика. Но туморите, които се излекуваха от моя метод, на гърдата, на пикочния мехур, на матката, и кожните тумори има 90% излекуваемост. Простата, на простатата, червело, на мозъка, на дробовете, 60-65%. Per esempio, fegato lo stesso ha un'alta percentuale, però se il fegato è troppo invaso, uno può aiutare, tentare di aiutare, ma non è che uno può resuscitare i morti. Атакуван вече черния дроб, има някаква вероятност, но не може да стане обратен процес, ако е прекалено напреднал. Ci stanno i casi limiti, i casi troppo metastatizzati, troppo avanzati, когато има прекалено много засечки, няма как дори със сода да се помогне. Това не е, не можем като с магическа пръчка да запълне хората. Ако претендират от мен 100% излекуваемост, che è troppo avanzata, questo è disonesto pretenderlo. Не е честно да иска това от мен. Мога да излекувам някои тежки случаи. Имам хора, които трябваше да умрат и аз излекувах, но не може да се гарантира. Много трудно, когато е прекалено напреднал стадия. Може да се помогне да се продължи живота, но трябва да се започне преди това. Разбрах, има ли рак, който не може да бъде лекуван с сода бикарбонат? На костите, например. Защото няма как да стане там. Però se sono piccole lesioni si può fare la radioterapia. Малко разсейки, разсейки, може да се направи радиотерапия, може да се направи лъчетерапия и да също така се помогне със сода. Il tumore dell'esofago, non c'è circolazione, quello è difficilissimo. Там където няма i tumori plurimetastatici, insomma, tumore dell'utero metastatizzato dentro l'addome. Когато имам прекалено много разсейки, проникнали в и няма как да се достигне локално. C'è 0% in medicina. Col mio metodo, mettendo un catetere dentro la pleura, c'ho il 90% per mesotelioma. Някои тумори, които дават никаква, не може да бъдат излекувани, обаче ако аз успея да достигна локално с катетер, давам 90%. Къде е най-трудно да се достигне, да речем, тумор на мозъка? Къде е най-... Костите... Вече когато има разсейки в матката, в стомаха, когато има разсейки. Il tumore del fegato troppo avanzato. Много напреднал стадий тумор в черния дроб. Il tumore, ecco, il tumore del midollo è difficile, del midollo del midollo spinale, difficile. В гръбначния стълб също, когато. Аз най-напразно го питах за мозъка, защото там ми се струва опасно да се влезе с катетер, да се направи нещо или не е точно така. Sì, è vero. Uno che deve morire, che c'ha un mese di vita. Опасно, но някой, ако на някой му става един месец живот, се струва да се продължа. Ако след това умре, защото не успяхме, няма вина лечението, но той е просто защото трябва да умре и ние трябва да пробваме. Зависи много зависи от гледната точка. Stai morendo, provi. Poi non puoi dire no, non ha funzionato. Ci provi per quanto è così terminale. A me mi hanno invitato in Ingushezia, che è una repubblica islamica della Russia, perché paziente, facendo il mio metodo, con metastasi cerebrale, si è guarito. Io sul mio cellulare ho fatto consulenze su Skype per persone con tumore al cervello, l'ho fatto leggere, che non so, una ragazza che non vedeva, non parlava, non sentiva e non si muoveva, dopo la mia cura camminava, parlava e sono i pazienti che mi mandano gli incontri. Non per tutti, un momento, non è per tutti, uno tenta di arrivarci bene, ma questo non è un miracolo, è un lavoro. Това е все пак работа и не може да се помогна всички. Разбира се, че е така. Ако претендираме 100%, не може, не мога да го... Не се наемам да кажа 100%. При някои от най-често срещаните видове рак, как се процедира? Да речем на рак на гърдата, директно ли се инжектира сода бикарбонат в гърдата?
Allora, per la mammella conviene togliere solo il nodulo, fare le irrigazioni con bicarbonato e lasciare un catetere. С катетер пак per fare irrigazioni mentre si cicatrizza l'area chirurgica e nei linfonodi да се използва там, където хирургически има проникване, да се използва катетер с сода. Ecco, poi per esempio per il polmone si fanno le endovene. Например, за белия дроб е ендовенозни. Per la pleura si mettono i cateteri. Per il fegato, la prostata si mette un portecat sull'inguine da cui parte un catetere che si fanno le irrigazioni dirette. За черния дроб, да кажем, или за матката има едно устройство, в което пак може да бъде използван катетер, да се вкарва субстанция. Per i tumori del distretto cervico-facciale, quelli soffici, si tolgono chirurgicamente e ci si mette il catetere. Ma in Italia scoperano parecchi ospedali. Questo l'ultimo ha detto dove ce la faccio. Dove c'hanno i tumori soffici, si tolgono e si mette il catetere. Per esempio in Italia operano di nascosto con bicarbonato perché sanno che funziona. Знаете, че функционира, много медици го правят, обаче с кришум. Може би е лесно, когато става въпрос за рак на червата и стомаха, защото тогава сигурно направо се пие содата и е по-лесно да достигне до тези места. Se lo stomaco sta solo dentro lo stomaco, una persona si può guarire in un mese. Ако е вътре в стомаха само там, може за един месец да се излекува. Però se incominciano a essere infettati i linfonodi, non ci si può arrivare solo per bocca. Обаче ако има и разсейки, зависи, но много трудно само през устата, да кажем. Трябва да има операция. Solo i linfonodi, no lo stomaco, e messo il bicarbonato durante l'operazione. Non може да се направи операция без да засяга обаче стомаха. И пак да се третира със сода. Poi se per esempio c'è un Krukenberg, c'è un tumore che va a metastarizzare l'ovaio, che cola, allora è quella situazione più complicata. Per ognuno bisogna vedere come procedere. Non è così semplice. Individuално, не е лесно, трябва да се види първо. Рак на дебелото черво. Много често срещам. Il cancro intestino, se è localizzato, conviene togliere il segmento. Много локализирано, трябва да се изреже. Fare le irrigazioni di bicarbonato. Да се направи терапия с бикарбонат, сода бикарбонат. E se è molto alto il tumore. E lasciare un catetere per un mese e mezzo. E da se сложи катетер за месец и половина. Cioè dentro, si può andare вътре, con la колоскопия, fare il bicarbonato con la колоскопия. С такъв метод колоскопия може да се вкара сода бикарбонат. Да се направи така терапия. Per la vescica, per esempio, si mette un catetere, è facilissimo. За пикошна ми хора е много лесно, защото става с катетър. Да. Аз предлагам сега да видим, имаме и още ваши пациенти, едно видео и с тях. Те са с различни видове рак, различен е бил начин на лечение. След това ще си поговорим за това в интернет. Сигурно и вие сте се сблъсквали с всевъзможни рецепти, смятани за рецепти на доктор Симончини. Сега е при нас, така че ще изчистим това, кои са негови рецепти, кои са просто дадени от някоя подписани уш от доктор Симончини, но първо да видим някои ваши пациенти. На 40 годишна възраст през февруари 2007 бях диагностицирана с рак в трети стадии на пикочния мехур. В следващата една година се подложих три пъти на цистоскопия, след което докторите ми казаха, че трябва да направя имунотерапия. Реших да се откажа от традиционната медицина и започнах да проучвам алтернативните начини на лечение. Така попаднах в интернет на доктор Симончини и неговата терапия с сода бикарбонат. През цялото време доктор Симончини ме напътстваше само чрез имейли, никога не сме се срещали на живо. Лечението продължи около 2-3 седмици. Малко след това си направих нови кръвни изследвания и те показаха, че няма и следа от тумора в пикочния ми мехур. Не съм плащала нищо на доктор Симончини. Казвам се Силвия. През 2007 година ми откриха рак на матката. Според докторите трябваше да ми бъде направена спешна операция за премахването на матката, преди ракът да се разпространи на други места на тялото. Против волята на всички мои близки и лекуващи ме доктори, реших да се доверя на алтернативната медицина и да опитам лечението по метода на доктор Симончини. По негови инструкции започнах промивки с сода бикарбонат всяка вечер. Те траеха по 1 час, 15 минути във всяка поза. Първо от едната страна, после обратно. След по-малко от 2 месеца на седмата седмица си направих нови изследвания и се установи, че няма и следа от рака. Io mi chiamo Carmelo Lombardo.
Казвам се Кармело Ломбардо и съм доктор. Заради рак ми беше премахнато дебелото черво. След това разбрах, че имам метастази в черния дроб. Малко преди да ме оперират, лекуващите доктори ми казаха, че също така рака се е разпространил и в лявата, и в дясната част на белия дроб. След като оперираха черния ми дроб, чух за доктор Симончини и неговия алтернативен метод. Реших да използвам тръбите, които ми бяха поставени между второто и третото ребро, с цел вкарване на химиотерапия, за да вливам оттам директно сода в организма си. След 3 сеанса на вливания на сода, изследванията показаха, че нямам и следа от трасейките на рак в белите дробове. Впечатляващо е това, което чухме и видяхме. Трима пациента с три различни вида рак, на дебелото черво, на пикочния мехур, на матката, като в някои от случаите се касаеше и за много напреднал рак. При доктор Ломбарди чухме, че е опериран, отстранено е дебелото черво, разсейки в черния дроб, в белите дробове и въпреки това... Вярно е, да. Ci stanno tanti casi. Има много случаи. Alcuni di questi era stato dato anche la cartina dello psico, la carta dello psicologo per andare a morire. Много от тях наистина трябваше да умрат. Имаха дори вече такива предписани психологически срещи при психолог срещи, които им помогнат да приемат съдбата си. Però dobbiamo dire, sottolineare Но трябва да кажем, че това се случва, наистина, ние пробвахме, може да се излекуват, но не можем да претендираме, че на 100%. При тях се случва, че нямаме 100% гаранция. Трябва да сме коректни. Медицината в нищо май няма 100%. Това е медицина в крайна крайна. Трябва да го кажем на пациентите. Те трябва да го знаят. Защото хората малко така мислят за тумора. Или се умира, или просто става някаква... Някакво чудо, да. Ще си деве лаборари. Трябва да се работи, да се пробва.